ja už teď jdem pod posud. Там може би дефолтваш евентуално, ама по-добре се да се спомнеш. Ами защо такова съм написала? Не, знаеш кое е проблема, че е тук не ми излиза да пиша. Тук не го скрива сега от клавиатурата. Издърмай го, мая така. А, така, това си стигало на това. Ама, много си ми мразя. Ще си купиш тази бед. Не, сигурно си ми купиш. Знаеш как се нарича това? Ами Гуруми. Може да кажеш Ами Гуруми? Това е японки си го прави. Харесва ли ти? Да. Ще те взема тук на сайта. Значи аз ползвам програмата. Добре, сега. Ползвам LastPass. Тоест код. Затова е LastPass. Не, не, това е за такова, т.е. като ми за телефона ми хода, след това е още един. Още един, да. Но това е единствения код, който трябва да помниш, след това ще намира всичко с тази пароли. Някой друг иска ли да задържи? Да, ако някой иска, да го даваме. Нека малко. Така, и какво се прави?